Здравейте, гайс! Днес решаваме 6-та задача, Оскари, от четвъртото упражнение от JS Basics. Ще работим с for цикли. Поканени сте от Академията да напишете софтуер, който да пресмята точките за актьор-актриса. Академията ще ви даде първоначални точки за актьора. След това всеки оценяващ ще даде своята оценка. Точките, които актьора получава, се формират от дължината на името на оценяващия, умножено по точките, които дава, делено на 2. Просто някаква формула, която ние ще опишем в код. Ако резултатът в някой момент надхвърли 1250,5, програмата трябва да прекъсне и да се отпечата, че даденият актьор е получил номинация. Добре, като вход приемаме име на актьора, точки от академията и брой оценяващи. И след това за всеки оценяващ получаваме име и точки, които дава на актьора. В крайна сметка, ако в определен момент актьорът достигне резултат по-висок от 1250,5, отпечатваме Congratulations, you got a nominee. Ако не успял да достигне това число, отпечатваме Sorry, you need more points. Добре, копирам си вход. Копирам информацията за входните данни. Пействам. Така, функцията ми ще се казва просто Oscars. Ще получава, всъщност тук информацията ни е масив, нали така? Добре, значи имаме масив input, примерно, или array, знаете, че няма голямо значение как ще го кръстите. И тук ще си извикам функцията, като ще подам входа, който копирах. Понеже тук вече входа е доста обемен, бих си го разделила на повече от един ред. Или по-конкретно всеки елемент на нов ред. Добре, сега дайте да видим какво имаме в този масив. Първият елемент е име на актьора. Него можем директно да си го вземем с хардкоднат индекс. Няма нужда в момента да итерираме, защото това е единична информация. Тя се получава в началото на задачата и само тогава. Добре. Let's actor name ще бъде равно на input на нулев индекс. Добре. Let's academy points е равно на input на първи индекс, като обърнете внимание как това нещо е под формата на string. Не съм сигурна защо това е string, това е число, това може да е някаква грешка. Но, за да се уверим, че ще си го запазим в правилния формат, който е число, можем да използваме метода number. Нали така? Мога да си взема този елемент и да кажа, че искам числовата версия на елемента. Number от тази стойност. Добре. След това имаме брой оценяващи n. Let's judge count, ще го кръстя. Това отново е number от input, само че този път на втори индекс. Нали така? Просто се местим на всеки следващ индекс. От нулевия си взехме името на актьора, от първия си взехме началните точки от академията и на втория си взимаме броя на съдиите. От тук нататък вече за всеки съдия ние ще получаваме име и точки от оценяващия. Сега, тук очевидно ще ни трябва цикъл. До момента сме учили for цикли, така че ще използваме for цикъл. И ще кажем let's I равно на. Сега нека да помислим от кой индекс ще започнем. Имайте предвид, че ние вече сме си взели данните от нулев първи и втори индекс, така че те в момента няма да ни трябват. По-скоро ще започнем да четем от трети индекс. Там вече започваме да виждаме имена на съдии и точките, които дават. Така че започваме от трети индекс. До кога ще итерираме? Тук има два подхода. Аз мисля, че и двата ви ги показвах по време на лекцията. Мисля, че по-лесният вариант, който би бил приемлив за тази задача, е да използваме директно input.length. Защо можехме да го използваме това нещо? Input.length ни дава броя на елементите в масива. Я видим тук колко са. 2, 4, 6, 8, 10, 11 ги преброих аз, 11 елемента. Кой ни е последният индекс? Понеже индексите започват от нулев, те ще вървят от нулев до 10 включително. Именно това правим тук. Аз казвам, че искам да итерирам докато индекса I е по-малък от дължината, т.е. включително до 10. 11 индекс няма в масива и ние няма да достигнем.
Така че това е абсолютно правилно. Итерираме в случая от трети индекс, защото пак казвам, тези елементи вече сме си ги взели до края на масива. И на всяка итерация, тук обаче трябва да помислим. Тук няма да имаме стъпка 1, а по-скоро стъпка 2. Защо? Ще разберете след малко. Мисля, че когато разпиша тялото на for цикъла, ще стане по-ясно. Дайте да видим с каква информация разполагаме за всеки съдия. Вижте, за всеки съдия ние четем по 2 реда или по 2 елемента. Първо името на съдията и после точките, които той ще отсъди за нашия актьор. Следователно, аз първо ще си взема неговото име. Let judge name ще бъде равно на input на индекс I, нали така? Примерно, като почнем от трети индекс, първо взимам името Джони Деп. Индекс е 3, взимаме елемента на трети индекс. След това ще ни трябват точките, които съдията е дал, т.е. points given. И това на какво ще бъде равно? Сега на нас ще ни трябва да вземем елемента не на индекс I, ами на индекс I плюс 1. Нали така? Защото там се намират точките, които съдията дава. Съответно, аз тук ще напиша именно това. Input от индекс I плюс 1. Значи, на индекс I винаги ще имаме името на актьора, не на актьора, на съдията, който е актьор в повечето случаи, предполагам. А пък на следващия индекс, на I плюс 1, виждаме неговите точки. И още нещо, понеже това отново са стрингове, а на нас ще ни трябва да ги сумираме, аз ще превърна този елемент в number. Ще го конвертирам. Добре. Сега, имаше една формула, за да пресметнем финалната му оценка. Дължината на името на оценяващия, умножена по точките, които дава, разделена на 2. Окей, дайте да видим. Значи final grade ще бъде равно на дължината на името на съдията. Как можем да го намерим? Как можем да намерим дължината? Judge name, .length. Интересното е, че в JavaScript използваме абсолютно еднакво свойство за взимане на дължината на масив и дължината на string. Няма разлика. Някои други езици е доста дразнещо. Примерно в Java, не JavaScript, а Java, други език, за масивите се ползва .length, а за стринговете .length с скоби и аз винаги забравям какви бяха правилата, докато при JavaScript имаме повече консистентност. Добре, дължината умножена по дадените точки, т.е. points given, разделена на 2. Отново казвам, това е просто формула, която аз копирам от документа. Не съм си я измислила аз, така че няма нищо сложно. И тази финална оценка, какво я правим? Предполагам я добавяме към Academy Points, защото целта ни е накрая да видим общо колко точки ще събере. Нали така? Само да погледна. 205, да. Значи към Academy Points ще добавим тази оценка. Какво друго условие беше дадено? Беше споменато, че ако в определен момент резултатът надхвърли 1250,5 точки, трябва да отпечатаме, че актьорът има номинации и да прекратим цикъла. Няма смисъл да проверяваме повече оценки. Супер! Значи това, което можем да направим е всеки път, когато получи нова оценка, да проверим след това. Ако Academy Points стане по-голямо от 1250,5, какво ще направим? Ще отпечатаме съответния string. Congratulations, whatever. Така. Нека да си попълним съдържанието. Името на актьора го имаме още от началото на задачата, actor name. Точките му също ги имаме. Това е Academy Points. Трябва ли да форматираме? Да, ето тук е интересно, защото тук форматираме до една цифра след десетичната точка. To fixed до първия знак. Даже по инекция написах втория. Добре, оставяме го така. И ако е номиниран, пишеше да прекратим, само секунда, да прекратим програмата. Сега, ако искаме да прекратим програмата, по принцип използваме оператора return. Даже той не е точно, че прекратява програмата, прекратява функцията. В случая аз мисля, че... Добре, да, нека да използваме return, за да се съобразим с изискванията в документа. Добре.
Тоест казваме, ако точките надвишат 1250,5, отпечатваме, че актьорът има номинация и няма повече да правим никакви проверки за оценки от съдиите. Той вече е номиниран. Нали така? Прекратяваме цялата функция. Обаче, ако целият цикъл е минал и актьорът така и не е успял да достигне желаните 1250,5 точки, тогава ще трябва да му отпечатаме ето този стринг. Отпечатване, съжалявам, опитай следващия път. Име на актьора, отново, actor name. Сега, тук се очаква да му напишем колко точки не са му достигнали. Добре? Виждали сме го в много предишни задачи. Ще създам променлива с име points needed, колко точки са му трябвали, за да успее да бъде номиниран. И това ще бъде 1250,5 минус Academy Points. Тоест, примерно, човека има 1000 точки, трябват му 1250,5, колко не са му достигнали? 250,5. И отпечатваме тези точки, които не са му достигнали, отново фиксирани до първия знак. И мисля, че това е нашето решение. Нека да го тестваме. Sorry, you need, ok, това изглежда правилно. Ще тествам и с втория примерен вход. Така. Супер. Мисля, че кодът ни работи, така че ще го събитна на нашето джудже. Супер. Виждаме, че всичко работи правилно. Искам само да направя едно финално уточнение. В момента може би забелязвате, че има една променлива, която ние не използвахме. Тя затова е маркирана в по-тъмно сиво. Това е Judge Count. Ние реално не използвахме променливата за брой на съдиите. Защо? Защото аз си послужих с ето този удобен инструмент или метод за взимане на дължината на масива и казах просто, когато преглеждаш оценките, почни от трети индекс и отиди до края на масива, където и да е този край. Ако искахме обаче да се възползваме от конкретната бройка на съдиите, щеше да се наложи да бъдем малко по-внимателни с начина, по който го описваме. Защо? Защото ние имаме примерно 5 съдии, но нещо много важно, което трябва да запомним, е, че за всеки съдия ние четем по 2 елемента. Тоест, когато работим с индекси, ще трябва да умножим по 2. Ако имаме 5 съдии, ще прочетем 10 елемента. Ако имаме 10 съдии, ще прочетем 20 елемента и така нататък. И другата специфика, която мисля, че ви я показах на лекцията, е, че когато започваме от по-висок индекс, т.е. изместваме индекса, изместваме долната граница нагоре, горната граница също ще трябва да се измести. Бях го обяснила подробно на лекцията, затова в момента няма да го правя отново, да не ви стане досадно. Просто тук ще напиша плюс 3, ако правилно го смятам. Това трябва да се провери. Нека да видим дали ще получим валиден резултат и дали ще мине в Judge. Така. Супер. Работи правилно. Така че това е алтернативното решение. Малко по-сложно, но една идея по-сигурно. Обясних в лекцията защо е по-сигурно, така че и това също няма да го обяснявам отново сега. Добре, ами това е решението на текущата задача, на Oscars. Надявам се да е било полезно и ще се видим следващия път.